Хора! Днес ще ви покажа едно нещо, което не трябва да сте звезди, обаче трябва да ви мине звездата. Или може да сме нормална, обаче нека да ви покажем! Номер едно. Или от тук минавате, или от друга страна, нямам никакъв проблем вие от която си искате страна минавате. Обаче трябва да бяхте звезда, или защото има една невидима бариера. Затова ще ви покажа... не. Затова, както казвах, ще ви покажа и как да ходим на замък, обаче не трябва да сте звезди, а трябва да сте нормални. Ехо. Защото ако сте звезда и ви мини, искам да кажа, преди да станете звезда, да ходите там. Иначе, защото няма да ви пуска. Иначе това може само ако бяхте звезда и да ви е свършил. Обаче, ако искате да ходите в замъка, не трябва да сте звезда, нито ни бяхте станали звезда. Затова трябва да сте една проста, без да ставате никога без звезда, за да можете да ходите в замъка. И ще ви го покажа. Само една минутка, че ще умра. Една минутка да се зареди. И ето ни много зареди са. Хайде вече да скачаме долу. Хора, просто да знаете, трябва да скачате. Там, без да умрете. О, как ми стана така водата? Готова е. И затръгваме. Вода. Не, пак умрех. Както виждате, зареждат в момента. О, мили боже, колко сила има. OMG. Така да го кажа. ОМГ. Хайде, момиче. Готова си. Хайде, скачаме. Защо миля? Добре, да знаете, че трябва там долу да скачате. Ако скочиш един път, ще да чакам. Да. Сори, една минутка. Някак е така, мисля, че го направих, но миналия път не се спомням. Но аз така го правих се и не мирах. Готово! Ето! Готово! Трябва да вървите, за да паднете тук долу и да видите така земята. И как да ходите така земята, да искате Options и после така. Плюп-ляп. Аз така нарече го правя, защото много ми хареса и така. Добре, сега и да се качите там горе. Тук някъде има някакво звезди. Ще ви покажа къде другаде има още две звезди. Но трябва да вървите към плажа. Точно е така. Ако отидете по-нагоре, там ще ви върне хора, защото ще ви върне или в Морлят, или в Форпинта. В моето или в вашето стабли. Моето е стаблито в Форпинта, във вашето не знам къде. Аз защото съм ги взимала, тук някъде в тази колиба. Има една звезда. Тук. Точно така. И още една стар. Сега искам да ви кажа. Там напред хора ще вървите, защото ето ви виждате видеоклипа. Applecake е не много бързо сега, защото е на 4-то ниво и е, знаете, нов кон. Преди няколко дена ми свърши звездата и тогава изобщо не е такова, защото само тренирах Angel Blood и затова. Да, и тук минавате обаче. Тук. Чакайте. Сади, момиче. Найди, момиче, тръгвай. Лили! Не, курчетова и още една тук. Лили! Тук. И последната ни, тия бяха звездите. И сега ще ви покажа как можем да ходим на замъка, затова да. Ако отидете по-напред, това ще ви излезне. И ще ви върне в вашето home stable, както мен. Затова хора сега ще да взема старен икон за помощ, защото старен икон е много силен.
не отива 2 стъпки назад. Иначе Applecake или понтото няма да може да се засили. Вижте Applecake, 2 стъпки назад. И Angel Blood го прави, ето го, Angel Blood и тя такова 2 стъпки назад, затова да, имаме иначе. Айде, не ли забавим наред, че правя пауза, и защото може да ми спасете видеоклипа, защото само 10 минутна пуска и коня ми не е толкова бърз, защото е на трето ниво, Crazy Monster. И добре, съжалявам за слушалките ми, така са. Сега минаваме отгоре тука. Трябва да се засилваме. Нещо такова трябва да сте горе върху скалата. Не, паднах. Окей, съм тука. Много да видя, ама... Някак е така трябва да ходите. Опа. И готово! Качех са тука. Много лесно дори. Да, знам, че не ви показах точно как на коня ми май са да клещи. Е, трябва там да скочиш. Аз съм да скочам. Но няма значение. Лило! Ако сте били звездата, няма да ви пусне да ходите натам. Затова ще минавате за по-лесно. Които не сте звезди, ще минавате по-лесно от тук. Вече знаете как да отивате да правите. Добре, чао! Защото няма време.